Съдия Бойчев е една много интересна фигура в нашия град, ще кажа защо, защото неговата майка беше дългогодишен главен счетоводител на община Русе. Обаче през 2005 година, 4 и 5 година, когато Ваньо Танов стана шеф на ОДП град Русе, започнаха да подслушват незаконно съобразно всички прокурори и съдии. И така ГПХ много от тях, сега ще покажа как, ГПХ ги така, отдолу за топките. И един от тия съдии, който е подслушван, е Бойчев, който се поръчвал марихуанка по телефона. Човекът си обича да си папка марихуана, което няма лошо, но доколкото знам, марихуаната отива в категорията на ниско наркотично вещество, нали, втора категория. Така. Бойчев в момента се качва, съдия Бойчев, Велизар Бойчев се качва в окръжен съд, става вече, повишават го окръжен съдия. Но искам да ви покажа какво е направил този господин съдия в районен съд. Не само, че призна за невинен едно лице, което е извършило удар над Бошко в дискотека Опиум, ами ще ви кажа какво е направил на 08.04 в поредното заседание на делото Бошко бил с адвокат Петров от Софийска адвокатска колегия. Чакайте малко си. Адвокат Петров на 8 не е идвал. Обаче адвокат Петров е казал тук да се даде ход на делото. Господин Бойчев, стига сега. Намираме се 21 век, все пак не сме кьорави. Сега пуска се една жалба. Докъде пускаме жалбата? До някъде си, с което казваме, че има нарушение, процесуално нарушение и делото се връща отново на фаза районен съд. Ето така работят, скъпи приятели, русинските съдии в Русинската съдебна палата. Пишат си, небивалици и всичко това за сметка на нас, защото те получават заплата от държавен бюджет. Това означава, че това дело се почва от начало, защото има много сериозно процесуално нарушение. В протокола от 8.04 на районен съд 5 наказателен състав е записано, че е присъствал адвокат Петров от Софийска адвокатска колегия. Той изобщо не беше в залата. Всичко оставам и коментарите, скъпи приятели, оставам на вас.